Тоест в момента се получава това, че търсенето е по-голямо. В момента хората са изкарали парите лос и яко кешовете се взимат. Да, и в момента пак се получава това, че то го има и това между другото винаги то е една игра, която после ще се спука болна на една година. После в момента цените са много горе. И тази година, ако не е толкова, година, 2-3, те леко ще трябва да падат тези неща. Иначе... Ама не, то не може само твърда. То е една игра постоянна. И примерно хората в момента ги извиват ръцете. Просто така се почва. Това колата явно почва на единия Форекс е тук вашата. Да, FXM, не знам. Не знам кой. Знам по-само нагоре се дава.